Шестима от тях са сержанти-медици от специалност транспортиране на пострадали и болни хора, оказване на първа помощ и последващо асистиране на лекари. Началникът на Висшето военноморско училище Никола Йонков Вапцаров, флотилен адмирал Боян Медникаров, приветства новопроизведените старшини за успешно положените изпити и им пожела попътен вятър. Днес вие правите много важна стъпка във вашето професионално развитие, преминавайки в корпуса на сержантите и старшините на Българската армия. Пред вас ще бъдат открити нови отговорности, нови задължения. Вие ще имате нова роля в управлението на вашите подчинени. Искам да ви пожелая успешен път в това поприще. Искам да отправя пожелание за здраве, за успехи и за непрекъснат стремеж за развитие и самоусъвършенстване. Първенец на випуск 2023 Васил Левски и първенец на специалността транспортиране на пострадали и болни хора, оказване на първа помощ и последващо асистиране на лекари е младши сержант Лъчезар Георгиев. За нас бе чест и привилегия да се обучаваме в професионалния старшински колеж към Висшето военноморско училище Никола Йонков Вапцаров и Военноморска академия. По време на обучението си усвоихме нови знания и умения, натрупахме ценен опит и усъвършенствахме себе си, за да се справяме адекватно с трудностите на военната професия, която е избрал всеки един от нас. Младши сержант Георгиев благодари от името на всички кадети на целия командно-преподавателски състав за положените усилия и професионализъм.